Здравейте, добре дошли в Светът на парите. Днес е 20 март 2026 година и така както виждате, Федералния резерв онзи ден запази лихвените проценти между 3,5 и 3,75%, като вотовите са 11 към 1. 11 човека са искали лихвените проценти да бъдат запазени и един човек е искал лихвените проценти да бъдат намалени. Този човек е свързан с Тръмп. Така какво означава това нещо? Знаете, че Федералния резерв следи инфлацията и следи безработицата и на базата на тези неща те решават дали да намалят или да увеличат лихвения процент. Когато има голяма безработица, както се случва тук, в Америка безработицата нараства, 92 000 души са загубили работата си през февруари месец, като безработицата се увеличава до 4,4% за последните 2 години, това е горе-долу с 1% е нараснала. Тоест, Федералния резерв би трябвало да намали лихвените проценти. Но в същото време инфлацията продължава да нараства. Тук виждате PPI. Това е Producer Price Index. Това е индекса, който следи инфлацията на производителите. Тоест, нещата, които се произвеждат, вече започват да стават по-скъпи, защото производителите плащат повече пари за суровини и за енергия, което от своя страна ще доведе до по-висока инфлация на потреблението, т.е. CPI също ще стане по-висок, защото тази инфлация ще бъде предадена на потребителите. И когато има висока инфлация, следователно Федералния резерв трябва да намали лихвените проценти. И те в момента тук са поставени пред една дилема. И аз си мисля, че те точно за това не реагират в момента. Лихвените проценти най-вероятно няма да бъдат намалени скоро. Защото в момента той Пауло го отрече, беше му зададен въпроса, но имаме наченки на най-страшното нещо, което може да се случи в една икономика. И това е стагфлация. Стагфлация е когато имаме стагнация, т.е. нисък ръст и повишаващи се цени, т.е. инфлация. Това, което се случва в момента. Разбира се, това са наченките. Ще видим това нещо как ще се развие. Но инфлацията със сигурност ще продължи да нараства, а когато инфлацията нараства, потребителите ще имат по-малка покупателна способност, следователно корпорации, най-вероятно фирми ще уволняват и повече хора. Защо ще се случи това нещо? Ето виждате тук, петрола в момента е $93. Беше сигнал до $115, $117 тук преди 10 на дена. Това е на дневна графика и виждате горе-долу увеличението е по 2. Тук проблема е следния, извинявам се. Ако тази война продължи, тази война, която ни казаха ще свърши за една седмица, тя вече не свърши за една седмица и лично аз така съм песимистично настроен и мисля, че тази война няма да свърши в скоро време и може би, дано да не съм прав, ще прерасне в по-голям конфликт, ще продължи да държи петрола скъп. Какво имам предвид, когато кажа, че това е краят на долара? Много хора ще кажат, ама това от много време се говори. Така, долара под тази форма съществува от 75-та година. Преди 75-та година, по времето на Бретън Вудс, долар е покрит с злато частично. Преди Федералния резерв долар е подкрепен 100% с злато. Така е, т.е. долара се променя. Долара както е функционирал през годините и в момента е съвсем различно. Само името е долар. Нали? В един момент може да се появи някаква дигитална американска криптовалута, която пак да се казва долар, но тя да има съвсем други параметри и съвсем други принципи, по които работи. Защо се разпада долара? Долар е силен, защото 75-та година петродолар се създава е тук в Саудитска Арабия. Казах го в последното видео, няма да се повтарям. В момента рафинерии се атакуват, производството на петрол намаля в този регион, и износа на петрол от този регион намаля. Следователно, все по-малко петрол тук се търгува за долари. Тоест, долара става все по-малко важен, защото няма търсене на долари, за да се купува петрол, поради причините, които казах. В същото време, иранската държава, която все още държи този поток, и може би скоро време няма и да го пусне, казва, че ако някой иска да купи петрол, танкерите да бъдат пуснати, той трябва да плати с юани. И така вече тук идва големия въпрос, нали? Окей, Иран иска юани, китайски. Тук, ако дойдем и видим, че пазарите реагираха доста негативно, виждате златото, реагира негативно и падна 10% за един ден.
Пазарите реагираха негативно, защото те очакваха ниски лихвени проценти. Или, т.е. Паул да беше казал, нали, ние очакваме примерно 3 намаляне на лихвените проценти през 2026 година. Те казаха, ще ги намалят един път и даже това не е сигурно. И затова инвеститорите реагираха негативно и пазарите се сринаха. Но какво трябва да запомним най-важното нещо, някой като каже златото умря. Като се върна тук за юана, нали, и като говоря, че Иран иска да се купува с юани, а в същото време повечето от вас са запознати, че най-големият купувач на злато за последните години беше Китай. Тоест в момента Китай имат шанса да започнат да продават петрол за юани, ако други държави, нали, искат да закупат с юани, т.е. да предизвикат търсени на юани, и в същото време те държат огромни резерви злато, което само по себе си поражда доверие към китайската държава и китайската централна банка, защото те реално имат злато, което да подкрепи този юан. Нали? Нека да видим дали така ще се развият нещата, но според мен това нещо тук е така доста спонтанно повлияно. Другото нещо, което се случва, виждате криптовалутите, те направиха много малък спад. Дори Етериум за последната седмица е на плюс. Сега знаете, централни банки, държави искат дигитални пари. Тези пари, които ги ползваме в момента, заминават. Те казват CBDC. Сега CBDC вече е така доста опоръчена дума. Те казват, нали, стейблкоини. Стейблкоин е същото нещо. В момента стейблкоина, т.е. стабилна дигитална валута, репрезентира, да кажем, долар, евро или каквото и да е, ценово. Но тези валути също може да се програмират, нали, може да се спират, да се блеклисат в портфелите. Вие можете, има много случаи хора, които имат по 100-200 милиона долара стейблкоини, просто се блеклисват и нищо не могат да направят с тия пари. Все едно имате пари в банката и не може да си ги вземете. Нали? Затова, примерно, криптовалутите, да кажем Ethereum, дори биткоин, Monero, са нещо, което вие може да го имате и не може да бъде иззето от вас, защото това са децентрализирани криптовалути. Съжалявам за тези от вас, които не знаят как работят, има достатъчно информация, може да научите. Виждате тук HEX, валутата, която аз съм заложил на нея, достигна пак горе-долу нивата, когато купих втория път, така че може би това е добро време да се акумулира. Нали, разбира се, всичко може да се срине още, това е, както казвам, 20 март в момента е това видео. Така че това са нещата. Долар се разпада. 38 трилиона и 800 милиарда беше дълга. Последното видео, когато направих, в момента е над 39 трилиона. От 38 трилиона и 800 милиарда, 200 милиарда отгоре. Знаете, че Хеджинс иска още пари за война. Парите не стигат. Бюджета годишния е 1 трилион. Този бюджет ще продължи да нараства, защото войната няма да свърши. Лихвите по дълга ще продължат да се качват, независимо колко Федералния резерв изкупува облигации. Ето виждате тук, че те реално погледнато в момента горе-долу нищо не купуват. От декември месец, както го обявиха до сега, може би са сложили около 100-200 милиарда. Абсолютно нищо. 100-200 милиарда трябва да са на месец да се слагат в този резерв. Тоест, тук трябва вече да виждаме 12-15 трилиона. Когато почнем да виждаме 12-15-20 трилиона, това означава, че долара се обесценя и асиметричните инвестиции ще почнат да растат нагоре. Но няма как тези цифрички тук да седат такива. Когато те растат, това означава, че целият дълг нараства. Това е лихвата само по дълга. Американското правителство, сега не ми се рове точно къде беше в тази таблица, мисля, че ето, около 5 трилиона долара на година събира от данъци. Това като се увеличи по 2 и това като се увеличи по 2, парите от данъците няма да стигнат да покрият цялото това нещо. Разбира се, то ще бъде монетизирано, тези пари ще бъдат напечатани и данъкоплатците ще го платят не чрез събиране на такси, а чрез инфлация, защото долар ще започне да се обесценява и всички тези неща, които имат ценност, като петрола и всичко, което се произвежда от петрола и суровини, които ние потребяваме, включително и среброто, ще продължат да върват нагоре. Защото тази машина тук трябва да бъде захранвана. Просто американската държава влезна в един водевил, в който не може да излезне с Иран. Така, има тук две теории. Някой казва, че Тръмп беше така подхлъзнат от неговата администрация
Други казват, нали, заради Epstein файловете, той е фанат от израелските лобита за тъшаците. Знаете, говорих за предното видео за Израел, може да го изгледате за великата израелска държава. Но това няма никакво значение. Въпросът е, че това, което се случи, е много лошо и ние трябва да видим как ще реагират и другите държави, защото, примерно, много държави могат да решат да започнат да купуват петрол с юани и така, общо взето, безкръвно да забият още няколко пирона в ковчега на тази умираща империя. А другия вариант е, тези държави може да решат да се включат в конфликта, т.е. да се помага военно, което е много лошо, може да доведе до Трета световна война. А знаем, че тези, които искат построяването на държавата, Великия Израел, от едно време казват, че дори ако трябва да използват атомно оръжие, това нещо да се случи, те ще го направят. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако ви е харесало, може да го харесате, споделете го с приятел и така до следващия път. Чао!